Искам да кажа, че Виктор Калев е в Канада. Тихо, тихо. Тодор Башиянов ще го замести, заповядайте. Тихо, бъхни. Внимавай, запознай се, това е моя пагал Препарин. Какъв? Препарин! Много социално животно е. Много ме обича. Не дей да, не дей сега, не дей пожето така. Твой е папагал Препарин. Да. И не дей да... Садефе, ела да го вземеш, че нещо се е изнервил. Само да... Нещо се е изнервил. Дай да го взема, ай. Не дей, не дей. Не искаш ли да го... Не дей да... Не. Заковане. Я кажи да на Славчо, да. Айде сега... Здравейте! Не дей де, не дей си. И като ме фане тук за врата... Ще ти го върна това, да знаеш. Казвам ти, ще го върна това. За папагала никой не се подиграва с моя папагал. Това го знаеш. Ма това се... Ще ти го върна това, сериозно ти говоря. Това е моя папагал. Ще те препарирам тебе, да знаеш. Беше, моя беше много социален, затова го препарирах. Нали? Кажи сега, ти си Астор сега. Престани сега, бе, Краси, бе! Да. Не съм Краси. Астор си. Астор съм. Кажи Асторе. Аз съм Астор. Но приятелите ми наричат Атраник. Не дей, Шаварш, Арабаджан за по-удобно. Благодаря. Значи от сега те предупреждавам, Астор. Чакай си поиграя папагала. Ела тук, ме. Кажи. От сега те предупреждавам, че аз... В твоите фокуси няма не да участвам. Не дей, не дей сега. Не дей, не. Не, не дей. Не дей за... Пурови са в тълже. Виж какво, прави фокуси на Калин Врачански. Аз няма да участвам в твоите фокуси. Съсърди ми ли? Не. Айде, почвай. Асторе, да. Почвай си с фокусите. Чакай, ще ми даду главата това, не мога да... Тига да я препарине. Господин Трифонов, за тази вечер аз съм подготвил уникални, зашеметяващи и невиждани до сега фокуси. Ще открия, уважаеми дами, ще открия шоу-програмата си с един номер с карти. Евгений. Няма на мен, казах ти. Не дей сега. Моля? Фокусите ще ги показваш или на някой от публиката, или на Калин Врачански. Не на мен. А защо не на Седларов? Айде на Седларов. Може и на Седларов. Айде да видим ето, сега. Едно обикновено тесте карти. Слави! Моля те! Не на мене, на Калин Врачански ходи. Не! Не, не моля искам те. Аз! Аз не искам да ти гледам фокусите! Моля те! Не, няма, няма моля те, предупредих те. Калин Врачански! Не дей! Заради препарин! Не дей, дей! Не... Искаш ли го погалиш? Що охапе? Не дей! Избери си една карта! Моля те, моля те! Това няма, няма етап! Избери една карта! Те извади ли? Да. Две извадих. Казах ти една деша, извади две. Значи е другата. Дай си ми пак тая. Прецаквате номера. Ето, изведете една карта. Коя карта? Която ви искате. Ето. Е, да. Да я видите. Погледнете я и я запомни. Да. Сега... Ти говори на вие и на ти. Да, какво да направя сега? Сигурен си, че я запомнил? Сигурен съм. Ето да я видят и зрители. Не, виж я пак. Видях я. Сега я погледни хоризонтално. Сега я изправи и я наклони неко наляво. Помниш ли коя е картата? Помня. Все още ли помниш? Добре. Виждам те, че си... Сложи се на главата.
Сега погледи отново. Погледи сега отново картата. Погледни, моля те, сега отново картата. Още ли същата карта? Да. Добре, сега покажи картата и кажи коя е. Дама с пътия. Честито! Вече е твоя. Аплодисменти. Подарявам ти я. Казах ти, повече фокуси на мен няма да ми правиш. Подарявам ти я. Прави на Калин Врачански. Следващия фокус, който ще ви впечатли и изумя, съм нарекал фокусът Исус. Какво? Фокусът Исус. Фокуса Исус. Исус. Защото сега ще станете свидетели как превръщам водата в вино. Да. Ето, виждате ли, колега? Ето, вие виждате една обикновена чаша вода. Да. Така ли е? Няма лъжа. Това е вода, да. Няма измама. Да, вода. Откъде си сигурен? Ами, прилича на вода. Искаш ли да я питаш? Дай да видя. Не, дай, папагала пи от нея. Добре, вода е. Предполагаме, да, че е вода. Не мирише на нищо. Не мирише на нищо. Вода, да, е. Чиста вода. Чиста вода. Сега, уважаеми дами и господа, с едно движение аз ще превърна тази вода в вино. Абракадабра! Ето, виждате, водата се превърна уникално и невероятно. Благодаря. Сега ще ви покажа. Че мога и да ходя по вода. Благодаря. Стига! Не съм издавал никога фокусите. Не искаш ли да го издам този фокус? Кой фокус? С водата и виното. Много сложен фокус. Аз не знам как стана. За първи път. Ще го правиш за втори път. Просто беше хлил бутилката тука. Да. И когато направих така. Да. Чакай, че забравих къде съм сложил чашата. Как го направих, зверата не знам. Ето, добре, дай другия фокус, той го направи вече. Взех чашата, открих и сложих бутилката. Благодаря. Добре, направи оня дет се сгъваше парите. С сгъването на парите. А, имаш... нямам го тоя. Моля? Тоя го нямам днес. Нямаш го днес. Да. Само ще помоля да не говориш като Вежди Рашидов. Да, добре. Да. Леко. Добре, искате да ви покажа истински номер. Какъв истински номер? Чакай, че тук са много карти. Така. Кажи. Момент. Какво ще правиш сега? Истински номер. Истински номер, те всички. Но ще го запазя за после, ако се изложа. Добре. Дай сега. Продължаваме натам. Ванка, да, моля те, ела и събери остатъците от виното. Сега, скъпи приятели, с помощта на Иван Атанасов, асистантката, ще ви покажа друг уникален магически трик. Тихо. Ще направя така, че Ванката да каже правилното им име. И цялото име, името ми, Антраник Шаварш Арабаджан. Не мога да го кажа това. Антраник. Ванката не може да... Чакай! Дай му микрофон. Има. Добре. Момент. Моля малко фон. Тихо. Кажи ми цялото име. Антраник Шаварш Арабаджан. Антраник Шаварш Арабаджанян. Браво! Ето това, уважаеми зрители! Виждате, че най-добрите иллюзионисти понякога се провалят. Това беше провал, той го каза. Да. Аплодисменти за Ванката. Сега е време да продължим. Евгений Найтефон. Време да продължим магическото представление. Последен фокус. Мислиш ли? Дали мисля аз ли? Да. Питаш ме, дали аз мисля, дали това е последния. Вие искате да провалите моето магично шоу? Кой казва кое е последно в това шоу и кое не е? Аз. В моето магично шоу казвам. За следващата серия от Илюзия ще ми е нужна помощта на очарователната ми асистентка Стаси.
Дайте музика! Ще танцуваш ли или ще правиш фокуси? Погледни с тази папагалчето. Пригответе се, защото, уважаеми дами и господа, аз ще разрежа асистентката си на две. Дай да не го правим този фокус. Имам лошо предчувствие. Не, ще я разрежа. Знам те колко си калпав, остави момичето да си е цяло. По-хубаво да взема долната половинка. Що? Ако искаш да ти я дам на тебе. Може. Не я разрязвай, моля. Ще я разрежа, моля те. Това наистина е сериозно. Това е сериозно. И тая весела музичка не ми звучи сериозно. Това ще го направя само за една секунда. Ще я разрежеш за една секунда. Моля ви, не опитвайте това вкъщи. Разрезването. Разрезването. На две. Цяла ли е? Благодаря! Ето ви по-приятната половинка. Цяла, на две ли е? На две е, да. Защо не пляскаш? Имаш ли още фокус? Имам. Уникален. Остава съм го за финал. Следващия фокус, който ще демонстрирам, се нарича перфектната жена. Обърнете внимание на Стаси, млада, красива и лъчезарна жена. Но за съжаление, скъпи приятели, не се притеснявай, моето момиче. Тя не е перфектна. Що? Все още не. А, все още не. Но сега, господин Трифонов, да? Аз ще направя перфектната жена. Не ме гледай мене. Не те гледам. Просто се обърнал да гледам картината зад вас. Какво правиш, бе? Ето това е! Абракадабра! Благодаря!